Какво става, хора? Аз съм Чая. При да почне видеото само искам да ви кажа, че в item shop в Fortnite долу дясно на Sport Creator може да сложите моя код, ако искате да ме подкрепите директно от играта 4A1A. Чая ми е кода, е така. По този начин, като си купувате скинове и всякакви други неща от item shop, директно ме съпортвате, като аз получавам процент от това и също съм чувал, че ако сложите моя код, получавате aimbot в играта. Хаштаг ад. Приятно гледане. Знаеш кой е там параме? О, не! О, да! О, да, да, да! Защо да съм луд? Знаеш, че съм нов играч и пак ме караш да скачам на някакви места, дето и аз не знам какви си. Дето всеки скача там. О, дори не сме на hot drop, мета, не само. Какво искаш? Да, ясно, да. Буквално не сме на hot drop. Буквално не ти повярвах. Добре, буквално има един тим с нас. Айде два, ама един съм много сел. Парям, а добре, не знам що го направя това, ама окей. Мога ти дам зелен помп. Така. Или зелен так, кое искаш. Помп май. О, аз съм дед. No joke. Идвам. Добре, не, стига е, оставете ме на мира. Аз съм дед, особо, аз съм дед. Найс, браво, бе, Мики Маус. Така. Дропнах так. Аре, надолу към това. Към... Дръжи метки. Не, заеби го си сега. Това не е само. Трябва да сме много бързо, в принцип. Те влезаха в кенефа, ма... Ери, това е построят ти, това ги ресетва, като да виждаш. Нямам патрони за помпа. Ето ти. Идват тя, май. Трябва мини. Дропнах. Пия го и чупим варелите. Взявам RPG-то. Няма да ги чупим. Ева тука. Ето ви! Довършваме. Ими, това е турбо. Спок. Не хвеля как не го удари това, а как не бе. Нали негове е жив? Бягай бе, брат! О, господи, плиз, игра! Много голяма амерета, между другото. Ще можеш да ми вземеш картата, май. Да бе, да бе. Само гледай колко е сапа. Сад нищо ще изкочи. Не, той е толкова сап, че няма го направи. Кракнал го е там. Да лукна ли? Да. Нали, хенд пик му е бах майка, тук шо.
Не, не им пиши го в стеймъра. Какво? Какво? Не, не знам. Мисля, че на мен нещо ми говориш. Че Селян ли се казваш? Къде аз знам? А, къде знаеш? Не знаеш как се казваш. Причу ми се нещо, бе, причу ми се нещо. Добре, брата, ще запомня. А, че момчета метка не знае как се казва, не знаете. Абе, на къде, къде си им труповете на тия? Нищо няма. По принцип. Как бе? Тук е единия. Тук беше. Нещо да вжеш тук. Под тебе. Да, нещо да вжеш тук. Да, помпи това онлайн, я гледай по-сад. А, той тук ли? А, да, прав си, може да е бил там. А другия да ти губи? Новия? Не и тук, ама то нямаш нищо. Нищо интересно. Беше на... А, добре, не, аз се обърках. Ето. Между другото, ако имаш само с SMG, не го ползвай. Много е... Що? Защото пробвай да стреляш само, ако имаш. Не, това е скара. Само с SMG. Е, да. Виждеш как баун стреля? Ясно е. Е, не, ми е ясно. Еми да, това не е, това е гадно. Това не е хубаво е също. Е, да. И, имаш е нормални, май пък. Се наре, сега ще вземеш някакво. Може ли патрони за... асалти за шотган? Ракет си нямаш, а не? Нямам. Кой ме видя сега, че ще се чува това? Никой. Аре, е фриск да ви. Имам зелен пъм, само за... Къде за един път да стигне. А, ну окей. Сега някой знаеш как мога ни да е? Да, много... Аз също ще кажа, че е много лесен юбе. Имаш някакъв шилд, не, нали? Не. Имаме едно мини баси. Сега пак никой няма видим, нали? А, чух сръба, има хора. Пъдни е тук някъде при мен. Как няма един снайпер. Направо. Голата му. 100 дни ще му направи. Можеш това ми там. Приятелто му е там, има ли си не е да. Пинам мини. Ела на ляво, ела на левия. Това е приятелто, не брат. RPG го. Другия харпунва. Ма те ли са на тази гледа? Оу, цели ме то, чакай. Аз сега трябва да спази то отгоре, човек. То е над мене, над мене. Ще му строша. Той скенеха за мен. Ала най долу. Оп, падаха, ето! Той надолу. Много гадно, върви играта. Нокнах ли, нокнах ли? Браво, Мики. И мен ме нокнаха. Много цъкаш. Беше АФК. Заклей се. Заклевам си. Мале! Пак че си призна. Колко си жалък? Бобе, трябва да прави обратното на жалко, че съм си признал. Че аз съм жалък, ако бях казал нещо друго, че. Ела, ела. Сърбай. Имаш ли ракети, явиш? Не. Ааа, е там ма човек. Точно на норд от нас е. По
подскача е там зад тази колиба до червената къща. Лонч падна. Виждаш ли зад дървото? Да. Ето е. Бач сърфиста. Ай там. Прави бе, брат. 7-33. Не, заради пиш кракнат. 30 лайн. Излите. Как успявам го цъкна? Кво? Викам, че успявам да го цъкна, къд беше във въздух. Ааа. Да ти вярвам ли, едно мини можеш да го носиш? Е, 6-4. Деба. Какво? Къв ти е лодал? Такви неща носиш? SMG, Assault, Shotgun. Минита и? И меткит. Як махни метките за това. Е там ма хора. Нали знаеш как да тако са построили някак сега да ги удариш с C4-ката през билда? Е, две C4-ки явно, или? Да. И три да са и двете, други ще го ударя. Най-вероятно тъй че. Не ги лей света едно по едно. Да, да. Там е то, приятелката му не знам къде е, май е по-право на билдфайта някъде. Не май. Мам RPG, в принцип. C4 и RPG може да стане много лошо. Ако насакваш на някой C4, мога мет на RPG и горе-долу да обгръмнеш в същото време, в което ракетата ще удря. Добре. Кара, че малко трудно да остана толкова време без замърдата, ама... Това сигурно е във дат някъде, е заплувал. Ходат, да, карат, карат. А, не. 22, този, близки. Много ме изнервят. Сега сука на дрон. На десен, нали? Десен. 33. Опа, един я падна. Да. О, няма армия, долния. Аз си бил долния, аз си бил долния. Добре, идвам при тебе. Не цъкай го направо. 25 лайт. Малко е, 0 на 0. О, нокнам го, нокнам. Добре. Той е над мен. Да. Или под добре. Мен. Под мен е по-май... Или не знам къде е. Под мен е, да. И такъв е топ бокс. RPG имам. Аз съм при него. Е топ бокс. Спомни го отстрани. Чакай, презареждам. Май не е там, надолу е, надолу е. И така. Малко попам. На малко е, на малко е. Кракна. На колко кръв викаш малко между другото? Е, човек, хитнам го, човек. Какво ти кажа, хитнам го. Така, можеш да отшия тия минута? Да. А другия, къде има лута? Назад в сторма. Ама май не е едно отдалече, ла. Ала. А, ти си там. Дай ми... Райфъл патрони. Нямам. Нямаш. Ааа, 30 кръв за жалост. Трепте ги чат, пак ги трепя, но. През повечето време не. Дали ги трепя, тът бе? А, аз разбрах дали аз ги трепя. Е, ти постоянно ги трепиш. О, да. Оф, тя храсти. Ако има някой след казоната не е тука,
Просто мрази живеем. Има гъби. Да, виж. О, проблем има само, че. Какъв е той? Чувствам се звука, че, има, че ми е малко батерия на слушалките, пък нямам дълъг кабел. Ще трябва да намеря дълъг кабел някъде. Колко време е? Знаеш това? Просто ще... Е, колко време ще имеш, умре да... батерия? Не, аз ще там се тя набират. А, ясно. За малко ще става, мама. Ще му изследвам до тогава тече. Кога ще следваш? Не знам, сигурно към 10 или 12. Охо. Не, Блек, ще те спира на стрима сега. По-късно е опуснал, ще го спра за малко със сигурност. Тук може да има хора в ето хора. Ма да. Дарех някой с RPG. По-задния. По-задния, да му се мятам ли? Да. Над не отиде. Най-долу съм, се си ти най-долу, ако можеш. Слизай, слизай, слизай надолу, слизай надолу. Не, не, как? Лайт е едня, лайт го дай. Дед. На бяло е. Умря. Добра. Минита тук има. 6 минути. О, в принцип е крайно време, аз да спра. Дома се нищо, не носа никакъв линк, ама. Имам много от шорки. Колко? 6. Добре. Тук е малък пара. Не. Ама някакъв трешен пара. Живем, да. 21-1 долен го цели. Там най-долу ма някакъв, между другото. 23 два пъти. Минус 50 е тоя на маркера. Внимай, че тоя хиви, снайпер е страшен. Той е трети минус 43. Лети ли? Аз не го вижам даже. Избягаха двама, избягаха напреде. Ясно. Слонш ли? Да. Отгоре. Хора е тук под мене. Оу, чакай, че устрели ме бият. Чакай, изчилвам се. Идам. Да, с тя внимай, не, някъде горе. Та малко е до тука. Ей, фак. Но ме кефи на колко кръпи ми къща на малко между другото. Не само не, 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 буквално го беше на минус. Ударя го, имаш шут. Смисъл... Добре, ема пак беше, добре. Едно шут, ако има, не на малко мета. Беше на по-малко. Какво по-малко бе, брат, дарох му 100... Между другото мисля, че го направих 175 да умре. Поне два пъти го удари, мокни. Ще казваш тогава, че е ударен, няма да казвам на малко. Прав се, така трябва. Поне два пъти го ударих, лайт, за 25, ако не и 3. Демек, на поне 150 беше. Много голям мъдо ще дам. Ма флопър. И. Между другото, сънувах тези дни. Не знам дали играех Fortnite или някъде другаде. Не, нещо друго правих. Може и ръла да е било някаква фантазия. Обаче ползах и това оръжие, беше Аски Юсес. И си виках WTF. Това оръжие до сега още не мислех, че е толкова Юсес. Явно са го нърсал нещо, защото реално не е толкова Юсес, колко ми беше в тъпия сън. Аре, ротейтинг с мен, е лед геймплеяри. По кой стреляш? Мета не знам. По кого е стрелял, не знам. Защото ми беше в фейс, а не го беше в целия. 28-1 горе. Браво. Сега трябва да направим мръсна база. Какво стана бе? Аз се ритнах сам. Срис, но. Хей! Я гледай там бе, 30 дед. Някакви лечат, внимай. О, не, няма рун! Под нас каснаха, внимай. Един го наточих много. Той е добре. Ти го нокна, приятелям. Добре, само че дълина тази скила не видях. Ето да. Аз се с опис карали бе, бас якото. Летя с лончпат някакви. Минус 70. Е там оня. Кракнате.
там има някакви принцип. Кракнате то? 70-70. Добре, спомням го. Бяло ударил ли са го или не? Бяло не. Е, там долу е. Да, да. Те други го стрелят. Дай. Я гледай на Southwest. Гледай на Southwest. Гледам. Е, там оня. Дед един. Бята му цей шорки. Добре. Оцели ли го? Спомни го отстрани, ако можеш някак си. Се направя много гарен, го не обжал. Връща се към старите бивове, в принцип. Долу не ме се боря. Ето кой е един минус 35. И е там един минус 35. Я тръгни към мен. Добре. Тръгна към тебе. О, нема, трябва тръгнеш. Настоя, няма армуса. Един по тебе, дето го брикове. Добре, може гледаш и там оня. Ма трябва да дойдеш към мен, в принцип. Те 12 минус 70. Няма армор, това дето под мене. 50 лайт. Внимай, не стой там. Просто ротейтни ми по-насам, ама по-насам към мен. Те ще идват много хора. Един я умрял тия двамата там, убих го. Е, там има един, който е на тъпа позиция. Във въздуха е, може ли го гледаш? Чакай. О, нок. Тук има някакъв. Той ще тук има някакъв чага. О! Мера, джава го. Цели ли го той или? Не. Е, там един ротей. Оп! 3-7 е нищо. Маза е то. Не, строй пред мен са. 3-7? Последен е. Къде е? Това поде... Кирка. Кирка ли е? Оцелен, 20, няма армор. Пада, кирка. Долу е. За жар какво?